Нямам никаква идея какво сме подготвили за нея. Да, имаме една голяма изненада. Голяма изненада, да. Но преди това нека да видим, понеже заговорихме за къщи, бутиковия дом на топ-фотографката Велислава Каймаканова в рубриката Богати и известни. Уникален дом, гледайте. Здравейте! Станция Нова, заповядайте в моя дом. Това са ни гардеробите, които сме ги измислили с рулетни штори, с картини, да има някакво по-интересно усещане. Сега продължаваме към хола. Най-напред, голямата ми гордост, това е пъзъл от 8000 части, който го наредих за месец и половина. След това го състарих, вкарах вътре едни бои, специални декоративни, за да може да не си личи много, че е пъзъл. Това е кътчето на един член от нашето семейство. Ние си го решихме по този начин, защото ни харесаха специално. Тук ни харесаха много мебелите и прословутия диван, който качвахме до 10-ти етаж с алпинисти, защото не можа да влезе през вратата. И то около 4 часа. Тук можем също да покажем и тавана, който е с едни доста обикновени плоскости, които могат да се продадат накрая, с малко златен варак. Освен това и изолация. Тук решихме вместо традиционната маса, тази табуретка, да я използваме за тази цел с едно стъкло отгоре, защото все пак иначе има опасност. Чашите и приборите, които се слагат, направят беля. Може да видите дори, че включително и лаптопа, на който се работи тук, се връзва с интериора. Едно също интересно решение, за да може да вкараме някакъв уют все пак в един по-обикновен апартамент, който беше, си направихме камина като дизайна, изцяло си го измислихме ние. Това е моето място, където като всяка домакиня трябва да показвам готварски умения, които с течение на времето стават по-добри естествено и с условията, които съм си създала. След като сготва, трябва и да се хапне. Масата си върви в комплект от серията, в която е бар плота. И пак, за да има някакъв интересен акцент и закачка, сме изрисували горе тази част, която е тук на масата. В средата сме изрисували горе на тавана. Постарали сме се в къщата всичко да бъде от масив и само естествени материали. Стилът все пак е леко ретро, но на нас това ни допадна. Гордостта ни е този прекрасен бар плот, който всъщност е и много функционален, освен че е красив. Тези уникални бар столове, които са също нашата голяма гордост. Изключително удобни и, както виждате, и практични. Тук сме направили, за да не остане празна стената, пак нещо като пано в египетски стил, с един естествен камък, който сме добавили. Сега идваме също към една хубава част от хола, към балкона, който всъщност ние го разширихме. Едната част от помещението я направихме, за да бъде към балкона, и виждате каква тераса, веранда се отваря. И моята голяма гордост. Тоалетната, която всъщност може да се каже, че от нея започнах така по-смело да експериментирам по дума. Това е най-специалното място за мен в цялата къща. Това ми е първия лаптоп, който съм си го купила преди много години и след това си го увековечих с специалната техника. Странна е тематиката, но на мен си ми допада и си ми харесва. Тук
Работя и създавам някои от най-хубавите корици с едни от най-готините мадами на България. Така че, но добре, че е изключен компютър, защото можеше да се види нещо, което не трябва да се види. Все още. Тук си имаме един фитнес уред, който могат всички да видят, че дори фитнес уред в стаята може да изглежда прикрит. Огледалото е от серията, от която е спалнята, пак дърво и естествена кожа. Като съчетание пак е тежък стила. И да не забравим също гърба на вратата. Също това беше едно от първите неща, които направих с напукващ лак, за да изглежда състарено. И влизаме към банята. Това всъщност беше една цялостна стая, която ние успяхме, за да имаме все пак и собствена баня, успяхме да я пригодим. Като може най-напред да започнем с ваната, която си я направих с камъни, понеже исках да бъде старинна вана, но трябваше да се чака много месеци. И аз реших, че ако вземем тази вана и махнем корупките, така им казвам, когато налепа камъни отгоре, може да се получи този ефект. Това е нощно шкафче, защото обикаляйки по магазините, разбрах, че шкафчетата за мивки обикновено се продават от талашит. Или поне не естествен материал, който на мен не ми допадна. Затова си взехме едно нощно шкафче, една страхотна мивка, пробихме го и се получи този шкаф. Много важно всяка една къща да има лъв, защото той е символ на просперитет, сила. И в тази къща означава, че ще има парички. Ние ги чакаме също. Както всички вече явно забелязаха, своя почерк го оставям почти навсякъде, независимо дали е на лаптоп, дали е примерно на ето тази поставка за ножове, дали е на кошчето, което отвънка на балкона забравих да ви покажа, дали е на стените, а те първа, може би и на други неща от дома. Всъщност, фантазията да мога да ги направя тези неща ми дава енергията да го правя и да продължа, защото по тази къща ще се случват още доста неща. Станция Нова, благодаря ви, че бяхте гости в моя дом. Благодаря ви, че ще имам възможността да покажа как от един обикновен дом може да се получи нещо интересно с фантазия, малко средства и много-много въображение. Може би ще ви покана, когато довърша, за да погледнете пак какво се е случило. До нови срещи!